Антела, добър вечер. Добър вечер. Не мога да се свържа от половин час. С кого не можете да се свържете? Моля? С кого не можете да... С вас, госпожо. Добре, кажете какъв е... Ами такова, ще искам да си купя един нов телефон, ма ходих до магазина, днеска ме бяха затворени. Ще може ли да ми кажете някой телефон, те е по-ефтин? Какво желаете? Кажете за кой модел желаете. Телефон с камера искам, по-ефтин тъй. Телефон с камера? Да, да. Моля? Добре, секунда да проверим. Имате ли конкретно някой модел в предвид? Да е ефтин, до 100 лева, тъй. Втора употреба, ако има. Втора употреба ние не предлагаме. Ами добре, нов тогава сме някой по-ефтин. Добре. Секунда. Тук наскоро комисията ми си купи един, че видях от него. Задължително държите да има камера. Да, толкова няма камера, къде телефон е? Добре, секунда да проверим. Може и с мъра тройки да е. Моля? И с мъра тройки може да е. Ами, госпожо? Да, чувам. Ами, има ли Сайманс? SL SL 75. Какъв? Сайманс? Име? Да. Да. SL Да. 75. Сега ще проверим. Разполагаме с този телефон. Цената му с ДДС е 419 лева. Много пари, бе. Ами той тук комисията не знам да си купи такъв телефон. Той деца такова стрек нагоре, нали? Да, точно такъв. Ами някой друг поест. Добре, сега ще проверим дали въобще с камера има на такава цена. Добре, вижте. Желаете. Някой мътър лелетейко има по-ефтина. Моторола. Да. Ало? Чувам ви и проверяваме. Да не загубим връзката, аз за твит там. Няма проблем. Значи моторолата, която отговаря на тези изисквания е 99 лева, само че тя не разполага с камера. Не ми трябва тогава, бе, госпожо. Добре, но... Камера искам да е. Ако трябва е 90 и 120 лева ви дам. Добре. Снимам ги. Няма да си купа телефон днеска. Затвори вратата, бе! На тази цена просто в момента секунда да проверим. Госпожо? Да, чувам ви, търсим в момента. Да, аз знам. Не може да говорите като търсите? Да, мога, кажете какво да... Ами такова. Сега, ако ми кажете някой телефон там, ако искам да си го купя от вас, моля ли? От наш магазин може да разбирате. Нищо не ви чувам. Да, можете от наш магазин да закупите. Къде е вашия магазин? Нашите магазини са в цялата страна. Вие кажете къде ви е удобно и аз ще ви кажа къде разполагаме с магазини. В Кермен ще има ли? Къде? Град Кермен. Кой град? Кермен. Не разполагаме там с магазин. Някъде на близко така. Кой голям град е близо до вашия? Още по-голям. Да. Град Страуджа. Не, и там не разполагаме. Кажете друг. Ами, кой град? Не се сещам и аз много голям. Да бе, град Шивачево. Знаете ли го? Господине, това е информационен център на МТЛ. Занимаваме се с хора, които имат сериозни проблеми. Вие имате ли някакви сериозни питания? Или... Добре, за какво искате ви да ви се обаждам тогава? Добре, кажете, реално съществуваш град наблизо до вашия и ще ви кажа адреса на МТЛ магазина. Хубаво, добре, ще ви кажа Бургас, но той е на 180 км. Как да отида до там?
Добре, кажете някой друг, който е по-близо. Друг как би 3 града, аз съм от село сега, нищо срамно няма. Не, няма нищо срамно. Кажете ми някой град в близост до вашето село. Те спита са големи. Кои? Келмен, Страуджа и Шилачево. В тях не разполагаме с магазини в тях. И аз вижте колко километра е до Ямбол от нашото село. Не, такава информация не можем да дадем. Добре. Обадете се на справки 144 и там ще ви предоставят. Взима ли пари? Моля, разбира се. Не, нямам толкова пари. Ами такова, значи на град Средец най-близо, бе. Той май. Чакай да питам само жената, ще може ли? Добре, в Средец мога да ви кажа. Има ли? В Средец офиса се намира на улица. Чакайте улица. Аре, пиши ма! Чакайте само, госпожа. Добре. Аре, пиши ма! Коя улица? Васил Коларов, 61. Чакай. Васил Коларов, 61. Да, нали? Да. Да писа тя. В Васил Коларов, 61. Къде се намира долу-горе? Нещо те голямо да ми кажете там край него. Ами, не, това е съответно адреса. Не сте ходили там? Не сме ходили там. Да. Ще трябва съответно работното време от 9 до 1. От 9 и после от 2 до 5. 9 до 1 вечерта ли? Не, от 9 сутринта до 1. Сабалянка. 5, което от 2 на